Dreh ich Glas am Koch. Jetzt gespräme einfach mal Küche, die sind dann mal Projektion. Projektion Casa Frax или Giveaway. Ich habe vorher Case. Этот кф, Warfare Kill, я лучше кф. И с паднатото ми оръжие ще... ще играя на Deathmatch. И ако съм в това, където е така тагленче, където казва тя, където е много килове, ще запазя скина, ако не съм в тагленчика, ще взема скина на вас. И нека отворим контейнера. Куда се падне? Нож. Избавим се вам тогда ключи оба. Заключуем. Пепе, бизон. Добре. И... дайте отворим още един. И най-добре валю от скина. Ще го отковаме него. И... так също един. Любито. Та е доста единствено, това ти стана в плюс и сродно. Добре, ще играем с Пепе Бизона. Пускаме се в матч. Смартносен. Надявах се да не западне нещо по-интересно. Но не западна Пепе Бизон. Сега мога да напусна по средата на играта. Това е първата игра за днес. Ще
The fucking luck key. Ehe, dva headshota. What the fuck? Dva headshota in here. Che non mi ha piacciono. Thank you.
Ale to pak pokoj na małe człowiek. Здесь я сочел на крыше. What the fuck? Сейчас сюда он умрет. Ставиш крепление. Я умер прям герой. Или слышно? Да, можно прям крепление. Я направление прям. Co pane, tak? Ach, tak byłeś po jaku chciał. I dalej, że dnes klipy. Ciao.